И сега при мен в студиото е Никола Вапцаров. Добър ден. Добре дошли, господин Вапцаров. Добър ден, добре заварили. Юрист, да не изборявам всичко. Един от така радетелите да се спре строежа на този голям блок в София. Докъде стигнаха нещата? Ами, там, за съжаление, виждаме, че настоящото ръководство на Столична община не е така, не е срещу тия високи застроявания и пренаселването на София и презастрояването на София. Напротив, вижда се, че временните решения като главен архитект общо взето пуснаха редица спорни проекти и като гледам, Терзиев си действа като бизнесмен. Той не действа като гражданин, избран от гражданите, за да реши през има и вече главен архитект. Мисля, че е избрана дамата. Да, сега ще видим как ще се развива града, защото има, за съжаление, две големи обществени мнения, които се бият. Едното е, трябва да използваме съществуващата инфраструктура, за да може да има по-евтино на строителите и да пренаселваме града и да го уплътняваме. И другата теория е, че трябва по-скоро да се разширява града. Аз не казвам, че строителството трябва да спре, но абсурдно е в някакви квартали, които са хубави, желани квартали, да го правят като кошери и примерно 5 години след като е минала строителната вълна, да не може да се живее нормално в тях и да си подават хората четките зъби през прозореца. А в други части от София все едно се връщаме 50 години назад и няма никакво развитие. Работата на Столична община е да балансира тия работи. Да, но пък за сметка на това увеличаваме таксите за винетки, тол такси и така нататък. А същевременно обаче пък не увеличаваме таксата за строителни разрешения, което е много интересно. Примерно в Банско, което е провинциален град, е по-висока таксата за строителство, отколкото в София. И аз не мога да разбера, след като в София се продават вече на 4-5 хиляди евро на квадратен метър апартаментите, толкова много ще ги заболи строителите да плащат малко повече, защото те на практика идват в готов град, с готова инфраструктура, на готов пазар, който хората желаят да купуват. Всичко им се предоставя. И изведнъж таксата е примерно от порядъка на 10-15 лева на квадратен метър, което е смешно. Би трябвало Столична община да регулира, да кажем, строителството точно по този начин. В скъпите квартали, които има интензивно застрояване, да увеличат таксата, а в по-евтините квартали или по-нежеланите квартали, северните да кажем, които не са никак лоши между другото, там да се стимулира по-голямо застрояване, което да подобри инфраструктурата и така нататък. Защото не е проблема толкова строителството като строителство, а това гъчкане, което се получава, задръствания, липса на детски градини. Сега, примерно, аз съм роден в Лозенец. Баща ми е роден в Лозенец, аз съм роден в Лозенец. Цял живот сме живяли там. Сега моето дете и двете ми деца нямат места в детската градина. Няма за тях места. 9000 места не достигат. Тук това е, че аз съм си... смисъл някакси не го намирам за нормално. Аз да трябва, примерно, да си карам детето на другия край на София за детска градина или, примерно, да трябва... и слава Богу имам възможност, осигурил съм частна детска градина на децата, обаче не е справедливо това нещо. Не всеки може, обаче. И не всеки може, точно това, че това не е решение. И тук точно това е проблема. Това презастрояване, без да се мисли за социалната инфраструктура. Аз и преди, може би, съм говорил във вашето предаване за това нещо, но социалната инфраструктура е много, много важна. Тя е ключова всъщност за това един квартал да бъде желан. Примерно това къде да има място за кофите, а не да седете така просто на пътното платно до тротуара. Къде примерно да изчакват колите, да спират, за да свършат някаква работа на ключови, примерно търговски улици. Колко да са детските градини, колко да са училищата. Сега, доколкото се обмисляла и червена зона някъде. Това не знам докъде ще реши проблема, защото това примерно е също безмислица на Столична община. Това вманячаване и някакво разширяване на градска мобилност и като все едно го ползваме, че това ще е решението на всичките ни проблеми. Един елементарен пример. Аз имам 2 деца. Отивам в неделя
на зоопарка. Аз не мога да отида с автобуса, с двете ми деца и количката и цялата тая, така, защото това просто е кошмар, нали? В смисъл, всеки, който знае, в неделя са и по-нарядко градския транспорт, и малки деца, и колички и така нататък. Това просто, нали. И отивам с колата в зоопарка. Съвсем нормално. Обаче няма къде да се паркира там. Столична община не е направила примерно някакъв многоетажен паркинг или поне някакво нормално място за паркиране и паркирам на улицата. В неделя връщам се до колата, глоба. Нали. И викам, добре, сега, ясно, може би не съм паркирал правилно, съгласен съм. Но сега трябва ли хората с децата, с семействата, с малки деца, отишли на зоопарк в неделя, да ги сурвакаме по този начин. Значи не стига, че те са дали 20 лева семейен билет за зоопарка. Купили си за силно още 30 лева вътре пуканки и не знам си какво си. Нали? И сега това не... В смисъл, как стимулираме ние хората да ползват всички тия прекрасни неща в нашата столица, като през цялото време усложняваме. Няма детски градини, няма широки улици, няма тротуари, по които да си бутаме количките. Нали, това е, социалната инфраструктура се губи. Всички нови квартали, ако видите, които се презастрояват, и пак казвам, нямам нищо против хората да строят, да правят бизнес и така нататък. Нека града се развива, но трябва да се развива нормално. Трябва да има широки улици, широки тротуари, детски градини, училища, социална инфраструктура. А това нещо абсолютно липсва на този етап в столицата. Искам да ви помоля и за няколко думи по една друга тема. Екокризата в София е свързана с завода за боклук. 2 дни говорим за това. Това е доста сериозен проблем. Да. Това пак говорим за част от социалната екокризата, която ни очаква, да. Вижте, София е проектирана първоначално, преди много години. Изобщо новите квартали, като Люлин, Младост и така нататък, и старите квартали, като Центъра, Лозенец, са проектирани за определен капацитет хора, които изхвърлят определено количество боклук. Да. Нали? Когато обаче ние започнем да насаждаме все повече и повече хора на едно и също място, това значи, че кофите стават все по-пълни и по-пълни. Това какво означава? Да върнем отново жителството ли? Не, но точно това е, че на една улица едно е примерно като мине камиона, примерно с един бокуджийски камион да можеш да събереш боклука от 10 улици, или примерно с един бокуджийски камион да минеш по една улица и той да е вече пълен и да трябва да минаш 10 пъти докато извозиш боклука. И това е първия проблем. После самия завод за боклук, това, нали, признавам си, не е моята тема, защото аз не съм запознат в детайли с това нещо, но имам познания по темата генерално, защото по принцип още преди много години с едни мои познати, които бяха инвеститори от Израел, имахме предложение към Столична община за едно решение за боклука. Значи първо, Столична община не знам дали реално иска да го реши този проблем или да остави просто една черна дупка, която да използва за усвояване на средства постоянно. Защото ето има предприятие, нали, за извозване на боклука, което е столично, което е Искър, Чистота Искър. Чистота Искър е предприятие, на което Столична община, ние софиянци, всички живущи тук, и както и в държавата, защото бюджета на София се субсидира от държавата, са заделени определени пари, за да се купат машини за извозване и да се направят бази и така нататък. И на това дружество се дава най-трудните квартали, ако изобщо вече даже извозват боклука, и машините им седат повечето време на плаца и абсолютно нищо не правят. И това са пари, които в момента седат и ръждясват. За мен лично едно от решенията, първото решение, най-главното, трябва да се изкара частния интерес от боклука, защото боклука няма място за частни интереси. Това е обществена нужда боклука да се събира. Господин Вапцаров, много е печеливша тази дейност. Да, точно така. Тя е страшно печеливша и аз не виждам защо Столична община не може да печели от това нещо. Тя може да печели от топлофикация, но както виждате. Точно това е, че тук самото... Аз това не мога да разбера. Има вече изградено съоръжение. Има вече изградена система. И как мога да дойде един частник и да го направи това нещо в нещо супер печелившо, а да няма един от тия всички умни глави, дето се явяват по телевизията през цялото време и ви говорят нали, за управление и за отговорност и не знам си какво си. Нито един от тях не може да се намери, който да направи това нещо печелившо. Най-лесното решение е да го продадем. Добре, ама това не ти е бащина, за да го продаш. Чука за ТЕЦ Марица Изток. Днес е последния работен ден и се е обмисляло тя да бъде
продадена на частен инвеститор. Добре, защо ще нали той ще замърсява, нали? Точно това да говорим, че това са, значи, когато аз съм имал такива случаи в личния ми живот с, нали, познати роднини, изобщо на всякакви хора, които примерно получават нещо на готово. Някой е работил, трупал, почива човека, роднините му го получават на готово, продават. Защото за тях това нещо няма същата стойност като човек, който го е изработил. И по същия начин тия политици, които са в момента на власт, за тях това нещо няма реална стойност. Те си го виждат като някаква възможност да се спечелят пари. Нали? Възможност да бъдат усвоени средства, възможност да бъдат получени комисионни. Нали? Те нямат интерес да минат по трудния път, да накарат нещо да работи. Най-лесното е да го продадем. И тук всъщност най-големия проблем, освен че това са пари, които са инвестирани от народа, нали, това са народна пара, защото държавата няма пари. Нали, в смисъл, държавни пари няма. Това са пари на хората, които са внесени под формата на данъци, на такси и така нататък, които държавата менажира. И всъщност, нали, освен загубата на пари, които са публична собственост на практика, се получава и загуба на възможностите на държавата да се намесва в определени сектори и да има определена тежест и определена възможност да оказва влияние на сектори. Защото частника, той иска да печели пари. И няма как частника да работи на загуба. В смисъл, той ще работи примерно една година и край, ще фалира. И тук идва ролята на държавата в дейности, които може би не са толкова изгодни или примерно се изплащат за по-дълго време, тя да направи тези тежки инвестиции, за да може обществения живот да се подобри и стандарта да се подобри и така нататък. В случая обаче ние виждаме едни по-скоро хора, които са дошли, всичките са, като ги фанеш от първия до последния депутат, всеки ще ти каже, аз съм страшен бизнесмен или аз съм страшен управляващ, аз съм работил в компании в такова. С това поведение и с тази логика, от коя компания ще те държи тебе, бе? Дай се разберем. Но има и нещо друго. Много е напрегната политическата седмица. Този вод на недоверие, който предстои да бъде обсъден в сряда и в четвъртък да бъде гласуван, ли му е времето сега? Значи, Конституцията, щом предвижда възможност за вод на недоверие, няма нищо лошо да има вод на недоверие. Това е част от демократичния процес. Няма никога добро време за вод на недоверие. В смисъл, когато е доброто време за вод на недоверие, той няма смисъл от него. Да, защото Възраждане го внасят. Преди малко беше Венко Собрутев тук и той каза, че те ще внесат също вод на недоверие, но след доклада, който трябва да дойде от Европейската комисия, но пък другата седмица ще представят мотивите си. Да, това значи, че той е вод на недоверие с рекламна цел при тях. Защото ако те наистина искат вод на недоверие истински, нали, да се случи и нещо да се промени, да се събори преди, защото вод на недоверие какъв е смисъл? Вод на недоверие към правителството с цел да го свалим и да накараме да има нов избор на ново правителство, и да се даде отново мандат, да проучвателен и така нататък. Това е целта на вода на недоверие. Ако ние просто си правим водчета на недоверие, за да може да ни канат по телевизията и да казваме, вау, ние направихме вод на недоверие, е абсолютно безсмислено и е загуба на времето ни като хора да слушаме глупавите им аргументи. Значи, ако искат да има вод на недоверие, ето има вече един, да подкрепят и да свалят това правителство и да започнем отново с проучвателен мандат да се търси нов вариант, ако не да се ходи пак на избори. Но цялото това нещо в партиите, политическите партии, те са го превърнали в едно фрик шоу, нали, така нареченото, което е с цел да забаламосаме народа, докато ние си правим нашето. Защото господин Венко Сърбрутев изглежда като страшно интелигентен човек, само че аз това не мога да си обясна. Скача срещу Пеевски, скача срещу ИТН, скача срещу БСП. Всички тия организации бяха в коалиция с ППДБ. ГЕРБ също и Пеевски също и така. И тогава им седяха в скута, пиха си турското кафе, 9 месеца се радваха, нали, на това да са в управлението. И сега изведнъж те са най-голямото зло по неговите думи, тия партии. Викам, добре, хора, вие като ви виждахте тогава, те ви бяха излъгали или че не можахте да разберете
какви хора са. Нали? Значи, когато има удобно са в коалиция и Пеевски се оправил, нали, както каза Даниел Лорер, и изведнъж обаче пак Пеевски става най-лошия. Сега, това е смешно и подрива доверието. Нали? Той един вика, тия партии трябва да се махнат и да дойдат нови партии, които да излезем всички и да гласуваме с тях. Да, ало, това няма сте вие. Нали? Тая нова партия, защото вие вече показахте до голяма степен какво може да правите. Аз вчера си мислех по този въпрос, необходими ли са толкова много партии в българския парламент? Конституцията го позволява. Нали? Да, позволява го, но по принцип ето да вземем Америка. Нали? Вървим след тях. Две партии. Това е. Не е съвсем така, там има нюанси. Значи там във всяка една партия са едно на ръка. Да, и то по време на президентските избори най-вече се случват тези нюанси чрез така наречените големи гласуващи. Това са тия хора, които реално дават гласовете си за президента. Те имат различни уклони. Примерно социал-демократи са или примерно са по-десни или по-леви и така нататък. И когато президента договаря подкрепата си от тези големи гласуващи, които всъщност предоставят electoral votes, тия, които определят президента, всъщност тогава президентът се съгласява на определени отстъпки в политиката си и на определени нови политики да възприема. Аз много добре знам, че вие се интересувате така и от международната политика. Преди малко стана известно, че са осъдили Марин Ле Пен, и то, мисля, на няколко години затвор за злоупотреба със средства. Обаче веднага в нейна защита са застанали Салвини, Виктор Орбан и Кремъл, както пише в новината. Да. Вижте, аз съм френски възпитаник. Учил съм във Франция и първото ми образование по право учих там и след това още 2 магистратури изкарах в Страсбург и в Париж. Борбата на Фронт Национал за превземане на властта е, как да кажа, тя е постоянна, силна, имат страшно много подкрепящи, но системата във Франция е така устроена, парламентарната система във Франция, че тя е, може да се каже, обречена на неуспех. Те не могат, ако нямат над 50% от подадените гласове, те не могат да съставят никога правителство. Проблема при сегашната система, в която крайно десни неудобни политици се биват осъждани с цел да ги отстранят от изборите, по-скоро дава обратен ефект, защото това може би само ще засили подкрепата за Фронт Национал. Но те си имат едни много определени дълбоки позиции в Франция, понеже стария Ле Пен, той беше феномен в френската политика. Имаше после разрив с дъщеря си. Там има една цяла сага, която е много интересна, типично френска. И смятам, че в крайна сметка това, че тя е осъдена, може би ще допринесе за нейната партия да получим и по-добър резултат на следващите избори. Зависи кой ще издигне партията, защото ако те я осъдят, може би тя няма да има право да се яви на тези... Не, партията ще може да се яви. Партията, но самата тя. Те вече имаха лидера на партията, той се представи доста добре. Той на практика спечели предишните избори, парламентарни. Ако той бъде издигнат за президент, има големи шансове. И другото, което е кой е срещу него, трябва да гледаме. Защото, за съжаление, по същия начин, както в България има глад, изобщо в цяла Европа има глад за нови политици, за нови лица, за нови решения. По същия начин е във Франция. Лявото във Франция е опоскано. Дясното по същия начин няма ясни водачи и ясни лидери. Добре, понеже заговорихме за външна политика, как коментирате желанието ни да се присъединим към тази група на желаещите, коалицията на желаещите? В Париж, когато беше срещата, нашият министър-председател каза, че ние трябва да сме част от тази група. Вижте... Желаещите знаем за какво. Нашите политици са много желаещи, това е факт. Те обичат да бъдат винаги поканени на някое хубаво място с бюфет хубав, да си хапнат, да си пинат, да се правят на важни. Но проблема е, че
това е в разрив, според мен, в много сериозен разрив с общата нагласа на българския народ по този въпрос. За предстоящи офанзивни или военни действия спрямо Русия и така нататък. И така нататък. Като цяло, аз вярвам в това, че българската армия сама по себе си трябва да има способността да защитава територията на България. Независимо от това дали сме в НАТО или не сме в НАТО. Като сме в НАТО, има един примерно бонус, че може да разчитаме евентуално теоретично на член 5 и така нататък, но да кажем, че това не е много сигурно, защото в цялата история на НАТО само веднъж се е задействал този член, когато на 11 септември 2001 година нападнаха Америка, се извършиха терористичните актове в Америка. В останалото време НАТО е по-скоро един военно-промишлен комплекс, който се храни от членуващите в тази организация. Няма значение. Въпросът е, че ние в момента такава силна армия, която да защити държавата, нямаме. И това обещание за 72 часа, че трябва да се подготвим за 72 часа и след това държавата ще ни помогне. Ако вземем всичките войници в България, плюс генералитета, да раздават сандвичи на народа, няма да могат да се оправят. 30 000 души са в крайна сметка. Говорим за някакви реални, за реални неща. Ние трябва да търсим с Русия по-скоро, както казва и президента Радев, в това отношение съм напълно съгласен с него, пътя на дипломацията. Защото конфликта за Русия е на живот и смърт. Добре, трябва да приключваме. Ще ви поканя да продължим този разговор. Благодаря ви, господин Вапцаров, за гостуването. Имах и други въпроси, но времето никога не стига. Благодаря ви. С удоволствие пак ще гостувам, когато кажете. Благодаря.